Целта на общия проект на SMS CBA е систематично планиране и организиране на интелигентната промоция на кросбордер областта като природен туристически дестинация. В този контекст, проектът SMS CBA има за цел установяване и представяне на дестинацията като пазаруем продукт, продвижване на дестинацията като комерциален продукт и нейното представяне като туристическа дестинация, включване на посетителите в промоцията на конкретни ресурси, създаване на връзки с бизнес общността в сферата на туризма и максимизиране на тяхната промоция, подобряване на развитието на областта чрез участието на младежки доброволци, засилване на промоцията на областта както локално, така и в чужбина. Водещ партньор – регион на Източна Македония и Тракия, Асоциация на хотелиерите от Тракия, Институт по обработка на речта, филиал _, изследователски център Атина за иновации в информационните, комуникационните и знаниевите технологии, областна администрация на Хасково, областна администрация на Кърджали, областна администрация на Смолян, Родопско регионално туристическо сдружение.